Може ли да ви попитам нещо? Да, вярно е, че малко такова, в смисъл, не е особено приятен повода. През нощта стана един инцидент. Загинаха хора в един рейс, 8 души. Да, чух сутринта по телевизията. И аз... Съжалявам много. Кажете ми, аз понеже тук си говоря и с по-млади хора, казват се различни мнения и аз повечето ги питам дали ние сме достатъчно състрадателни, готови ли сме да помогнем на другия. Ами аз мисля, че българина е състрадателен, защото не веднъж показахме с някои такива мероприятия, които телевизията BTV беше поела. Освен това, когато наводненията се бориха къщи и оставиха хора на улицата, много хора откликнаха и пожелаха да приютат. И мисля, че тази черта, която беше една добродетел за българина, не е изчезнала напълно, въпреки икономическата криза, въпреки политическите борби и настроения, въпреки всичко. Макар че аз бих казал, че понякога пък си спекулира с подобни неща, т.е. малко като че ли се разиграва една помощ. Безспорно се отвлича вероятно вниманието на хората от други истини, които по този начин отнемат вниманието ни към немаловажни неща, но не са най-важните. Лошото е това, че непрекъснато по телевизията се чува все такива негативни неща, които депресират българина. Достатъчно е безпаричието, достатъчно е отношението към пенсионерите. Където и да отидем, ние го чувстваме това нещо. Аз трябва да ви кажа, че като учител на 55 години ме пенсионираха и това нещо го почувствах, че подминава рейса и може и да не ти спре, защото знае, че се возиш с карта. Нали? Макар, че предварително 150-60 лева са ти взели за тази карта. Вие сте имали важна професия, работили с деца толкова години. Аз в етика, морал и право съм предавала, естетика, естетическо възпитание, български език и литература. Може ли да ви попитам нещо? Да. Знаете ли аз какво си мисля? Че ние като че ли така забързани и затичани в този живот, нямаме навика от време на време така малко да се дръпнем настрани, да погледнем себе си, малко да си направим една обективна равносметка за това къде бъркаме, с какво може да бъдем по-добри. Ами така се гледаме навънка и настрани. Защо така това не се... Да ви кажа, аз много съм разочарована от младежта. Напоследък имам възможност да ги слушам какво говорят в рейсовите, как говорят и против учители, и против другарчетата си. Виждате и вие сте свидетели какво става непрекъснато. Посягат, бият си, вадят ножове, слагат край на живота на свои другарчета. Това аз мисля, че е защото няма младежки организации, които да ангажират вниманието на децата. Малко ще е трудно в наши дни да правим пионерчета и чавдарчета. БСП не съм членувала в никоя партия, но аз мисля, че когато имаше и чавдарчета, и пионерчета, и комсомолска организация, децата бяха организирани, ангажирани, не оставени на самотек. Госпожа, пак бяхме кълпазани. Дарче и така. Всяко стадо си има мърша. Айде, за това, че сме били кълпазани сега. Аз обаче... Всяко стадо си има мърша. Момент, аз обаче ще ви опонирам. Ще ви кажа следното нещо. Моите съученици, по-голямата си част, които бяха кълпазани, се оправиха в този живот. А на тези, дето така още много шестици им писаха и бяха за пример, и много не се пооправиха чак толкова. Ами, зависи. Не знам, моите ученици, за моя голяма радост, лекари, аз съм и съдебен заседател сега с мандат за 10 години и в районния 5 години в окръжния. Срещам там почти
мои ученици са съдии, адвокати, прокурори и така нататък. Браво на тях. Така че не съм много... Не се разочаровайте обаче от младите хора. Всяко време, вижте, има си и сериозните млади хора, и целенасочените. Аз разговарям с прекрасни млади хора, които знаят какво искат, работят върху себе си, постигат го и те ще са бъдещето на нашата държава. Представят нашата държава и като математици, и като физици, и като бъдещи млади учени. Нали, Така че малко по-оптимистично, нищо, че ви спрях да говорим по малко така по-тъжен повод. TV7 сме ние. Много съжалявам, няма да мога. Спряхте ме, обаче аз бързам, защото отивам сега на едно представяне на доктор Хубенов на една книга. Много хубаво правите, що ме за книга си заслужава. Хубав ден, благодаря ви, госпожо.